Тъжната истина е, че в България нито правната рамка, нито действията на администрацията са организирани така, че да подкрепят родителите в старанието им децата да бъдат отглеждани в семейна среда и да окажат необходимата превенция за разделянето на семействата. В повечето случаи, когато се издава административна заповед за временно настаняване на дете извън семейството от социалните служби, родителите разбират прекалено късно за това, че имат възможност да я обжалват. Много малко от семействата знаят, че биха могли да поискат от съда да преразгледа мярката за настаняване преди да изтече срока, за който е издадена. По този начин децата остават в заведенията за резидентна грижа често пъти много по-дълго, отколкото се налага. Тъй като основната причина за извеждане на децата от семействата се явява материалното състояние на семейството. Необходимо е правната рамка да бъде реорганизирана така, че да предвиди по-скоро подкрепа за семействата, отколкото насочване на финансирането към институциите за резидентна грижа.